нови разкрития за ситуацията в дома за хора с умствена изостаналост в село Драганово. Бивши и настоящи служители разкриват нови подробности отвътре, извън тези, за които ние разказахме и по които прокуратурата в Велико Търново се самосезира. Припомняме, медицински лица и служители бяха хванати пияни на работното си място, докато възрастните хора бяха оставени без наблюдение на произвола. Какво още има в този дом и като констатации, и като впечатление от Мартин Георгиев? Наживо го включваме от село Драганово. Добро утро. Добро утро. Какви са новите данни? Уволниха ли пияния, фелшер? Там имаше съмнения за злоупотреби и с пари. Докъде стигнаха нещата? Добро утро. Точно по тези теми съжалявам, че изпуснахме. Преди секунди влязоха служителите и пияния фелшер влезе на работа. Да, той е на работа. Въпреки че преди 20 дена беше заявено, че ще бъде уволнен. Ние го видяхме с очите си, мъжът, който беше с 1,7 промила хванат. Анита Панова, Светлана Петрова са служителките, които ще ни говорят. Едната е настоящ служител, която рискува много за да се появи, а вие сте вече бивш служител. Какви са новите разкрития, освен че пияния фелшер все още е на работа? Добро утро на вас и на вашите зрители. Ами новите разкрития са, че според мен се опитват да прикрият фелшера и да запазят мястото му. Не знам по каква причина. Аз като изряден служител бях уволнена преди два месеца. Какви аргументи? Ами аргументи, като попитах директорката, тя ми каза, не мога да работя с теб. Попитах, защо не можете да работите с мен? Ами защото ти отиди и се оплака на моя работодател. Аз наистина отидох и се оплаках на кмета на общината, защото в първите дни, когато тя постъпи на работа, вкара една неправителствена организация от Горна Оряховица и започнаха да ровят в документите на дома. Искаха да ровят. Не е ли общински този дом? Еми общински, но не знам. Има НПО рови тук. НПО, да, има камери, има записи. Това как се скри, не знам. Искали са да ровят в личните суми на потребителите, което им е било отказано. Сериозно? Настойникът им, да, е отказал и оттам насетне започва да преследва и нея, да уволни както мен. На мен щата ми е съкратен. Всъщност, вие сте съкратена, не уволнена. Съкратена, да, аз съм социален работник, съкрати ми и сложи на мое място. И предложиха ли ви и друго място? Да, работник поддръжка на 4 часа. Аз съм социален работник с висше образование и ми предложиха да бъда работник поддръжка. Метачка? Да, ами може би, да знам, да закупявам гвозди, да правя някакви ремонти, работник, поддръжка, така го разбирам. Психолог, настойник на част от хората сте вие и настоящ служител. Какво ни носите тук? Да. Значи, това е покана от директора, който смята да ме, така да се каже, иска обяснение от мен, като визира член 193, алинея 1. Дайте по същество за случая. Фактически този член визира дисциплинарно наказание. Защо? Това не мога да се обясня. Ще разкажа за случая, за който става въпрос и който визира всъщност предпоставката за това наказание според нея. На 17 април имахме потребител, който получи кръвоизлив. Това е жена, която е на 45 години и във връзка с състоянието ѝ беше оказана първична медицинска помощ. Вие сте и настойник на тази жена. Да. Аз съм настойник на потребителите, поставени под пълно запрещение със съдебно решение. Длъжна съм, назначена съм от органа по настойничество и попечителство към община Горна Оряховица и съм настойник от юли 2022. И какво трябва да я заведете до спешна помощ? Не, фактически не съм аз лицето, което трябва да я заведе до спешна помощ, но аз отивам с нея във връзка с функциите си като настойник. Попадайки в болнично заведение, един такъв потребител, който е под запрещение, няма право и не може да прецени какво се случва с всички изследвания, назначения от лекарите. Това го преценява настойника. Накратко, само, понеже, за да не губим време. Вие за това, че сте помогнала на жената, сте я закарали в болница да й помагате, сте заплашена с уволнение. Да, така излиза. Абсурдно. В качеството си на настойник, който помогна да се проведат първоначални изследвания, заключения от лекаря, консулт с хирург и изписани. Дайте да го видим този абсурден документ. Тоест, тук пише, че кървило лицето заведено. Да, и дайте обяснение за нарушение. Значи, вие сте в нарушение. Ами, нарушение на трудовата дисциплина. Не знам точно какво от трудовата дисциплина. Сигурно, тръгнала съм си. Аз не съм се тръгнала от работа самоволно, за да е нарушение на трудовата. Така, кажете сега за тези средства, за влизането на някакво НПО и за опитите за ровене в документите. Да, искам да кажа, че отношението на директора на дома Анелия Димитрова е тенденциозно още от постъпването и тук, което е от 1 декември 2023 година.
Значи, не сте удобна. На, така излиза. Ще обясня накратко за какво става въпрос, за да разберат всички, че не е... Нали, 30 секунди. Така, добре. Тя поиска още на втория си работен ден достъп до документите, информацията, с която работим с потребителите, как се изразходват техните парични средства. В качеството си на настойник аз и настойническия съвет, който е формиран към институцията и назначен от община Горна Оряховица, аз единствено отговарям и настойническия съвет пред контролния орган, който за мен е органа по настойничество. Сега никой... всичко става въпрос за пари. Няма колко пари е бюджета на този дом и колко пари има в сметките на потребителите? Не мога да кажа колко е бюджета. Милион, два, три? Над милион. Около два. Може би. Значи има 1 милион причини тук да се рови. Така. Предполагам, аз отговарям не, нали, бюджета си има счетоводител, който отговаря, но аз отговаряйки за паричните средства на потребителите, това, което е необходимо за тях да се закупи и да се грижа за тяхното здраве и всичко, което се отнася. Нали, аз съм задължена. Добре, да тук, тук вече са институциите. Чакаме прокуратурите, че са сезирани, за да сме коректни. Анелия Димитрова беше потърсена от нас. Относно това уволнен ли е фелшера? Каза, че не е все още. Подготвят му се документите. 22 дена минаха от случая. Що се отнася до настойничество, оперирането с парите и попечителството на тези хора, които са под запрещение? Нашата практика преди един репортаж с човек под запрещение показа, че човекът назначен във всяка една община да говори и да отговаря за тези хора под запрещение е секретарят на общината. Само припомняме, директорът на дома, която отказа да присъства, е бивш секретар на общината, така че тя отговаря под една или друга форма за тези хора под запрещение. Сами разбрахте, над милион причини има тук, за да бъдат уволнени служители, да им бъде търсена сметка и така. Благодаря ти, направо чудесна история, да, в кавички. Мисля, че няма да ни е последното пряко включване оттам. Към новините сега.